Снимаме. Отварям карти Таро на едно приятелче от тук, от моето село, което е видял моите клипове в интернет и ме помоли да му отворя карти Таро. Така, първата карта, която отварям, ето е Крал Пентакли, отдолу, което показва, че има нещо правено върху това момче. Втората карта е умереност, което показва, че търси и се чуди откъде, какво се случва с него. Търси отговори на нещата, които се случват в неговия живот. Тази карта показва, че има нещо правилно на гроб, на близък. Дядо ти излезе на неговото име, нали така? Така. Няма да споменавам имена. Но излезна името на дядо ти, нали? Още веднага те попитах преди малко. Кой е починал с буква С, ти веднага ми отговори. Но това, което се случва отдолу под тебе, че има някакъв проблем с малко дете. Тази карта, колелото на късмета, че в момента живота ти се върти в някакъв омагьосан кръг. Влачеш се, ето показва се да се влачеш, има нещо четено, писано, да се влачеш като змия. Ето дявола отдолу, нещо има писано, хвърлено. И нещо ти ми спомена преди малко, че си намирал цветя на кръст в двора. Карамфил не е пред вратата. Пред вратата карамфили на кръст. И какво друго си намирал? На оградата. Кръв на оградата, Да. на кръст. Ох, майко. Жена с буква Р. Преди малко те попитах, ти ми каза, че жена с буква Р. Има. Има такава жена. Имаше. Имаше. С буква Р, с която си имал някога нещо и нещата са приключили. Просто бяхме приятели, обаче тя може би искала нещо, обаче. Да. Разбрах. Но тази жена имаш нещо правилно тук, но имам съмнение, че има и на гроб. Нещо правилно. Това, което е правилно върху теб и твоята къща, да сте разделени с жена, ти си разделен с жена си, да си сам, да ти е обърнато с главата надолу, да ти е заключен късмета към други жени, да те лъжат. Аз друга не искам. Тихо сега, нека аз да говоря. Да ти е заключен късмета и да те лъжат. В момента те лъжат много хора, ти можеш да не искаш друга, но няма и да си с тази, ще си имаш много неприятности. Това, което показва пусто в празно, опакът, лъжата в момента и пусто в празно всичко ти върви на тебе в момента. Но по-лошото е, че тази жена е просто така е повлияла върху тебе, ти да си сам. Ето е картата, учелникът. Ти да бъдеш сам и да ти с главата надолу. Просто е повлияла върху теб. Друго, какво сте намирали? Какво си намирал ти? Това е. В къщи. Какво ми сподели преди малко? На детето са ти подарили одяло върху... Да. Игла с червен конец. Игла с червен конец. Така. Игла с червен конец, ето. Здравето. Както ти казах, е картата проблем с здравето с малко с едно от децата ти. Ето. Казах ти го. Откъде идват нещата? Когато ти подарят нещо... Курви. Нека да бъде малко... Издръжи го. Не може да се изреже, но нека да бъдем малко по-въздържани в коментарите, нали? Но всичко това нещо ти превръща живота и за съжаление ще продължава и за напред. От тази жена, която ти казах, ти се случва абсолютно. Те развива трима мъже. Ето де. Не. Ето, това се случи. Излезна ли буквата, излезна буквата. След 3-4 букви, 5, излезна и нейната буква.
Да си разделен, да си сам, да ти обърнат целия живот. Заключен късмет, да те лъжат, както те лъжат в момента. Опитват се да те лъжат. Нали? Опитват се. И всичко да се върти в кръг. Не знаеш откъде да започнеш и какво да направиш. Просто не знаеш ето тия картата. Но тук има, за мен тук има нещо правилно и на гроб. Нещо да кажеш. Картите показаха ли ти самата истина? Да, втори път. М? Втори път. Втори път, нали? Да. И какво ще правим? Направо ме разстава фамилията, какво да правим, не знам. С две думи разказах ти фамилията. Да. Ето, ти си ципи картите, казах ти Да, стоп. да. Ти си ципи картите, казах ти стоп. Ето къде е резултата, всичко си ти излизат едно към едно. Всичко на 100%. Вярно. За тези, които искат да се свържат с мен, формата за контакт е Skype Optimus 1028. Бъдете живи и здрави. И не умислете много, да. Да, то няма какво да мислите, то се излиза. За 2 минути. В 2 минути, то няма една. Няма една минута. Всичко си излезна както трябва. Приятел нищо не е смисъл. Аз не вярвах, човек. Наистина не вярвах, обаче като взе да питаш кое за какво става въпрос, букви и работи, направо вече шашнах. Те буквите сами си излизат. Няма откъде да си ги извадя аз от пръстите си. Те си показват буквите тук на самите карти. За контакти Skype Optimus 1028. Нали съм взимал?